Миша, обучава се кучето ли, бе? Алекс! Чакай, не към мене. Алекс, навън. Валю. Алекс, стига си ми прати очите, ей! Ти го снайперира си, бе! Давай! Не, изхватвам. Алекс, вибирай тия глупости. А? Вибирай тия глупости. Валю ма замери мене. Абе, Алекс, къде челизе? Валя, точно в окото. Падна ми нещо в окото. Алекс, свърши ли? Свърши ми ръчката. Ей, чакай. Алекс, имаш ли още такива? Няма. И бомби ли няма, бе? А? Ми изкарвай ги. Да гърмим във Валю, че мене ма ушили. С една пиратка по главата. Да, няма как, бе. Чекнул, пареше и после мина по трехти и падна.